Ще продължим темата за турските пазари с разговор по скайп с Озан Оскорал, управляващ партньор в Tento Capital Partners. Joining us now with comment about the latest events in събития в Турция се присъединява господин Озан Оскорал, управляващ директор на Tanto Capital Partners в Лондон. Добър ден, господин Оскорал. Здравейте. През януари бившият премиер Ахмед Давутоглу увери инвеститорите, че Турция е безопасно място за парите им. 4 месеца по-късно той беше принуден да подаде оставка. Преди 3 дни имахме и опит за преврат. Турция е замесена и във войната в Сирия, конфликт с кюрдите и е обект на поредица от терористични атаки. Как реагират инвеститорите на всичко това? Мисля, че трябва да поставим това в контекста на световната ситуация и нестабилните геополитически събития, които виждаме, това, което виждаме в Сирия и понякога в Европа с тези атентати. В Турция, това, което преживяхме през последните няколко дни, първоначално беше много сериозен шок и пазарите ще реагират в краткосрочен план, най-вероятно с значителна разпродажба, но това, което искам да подчертая е, че това беше опит за преврат, който не успя, защото всички партии в страната, както и жителите се противопоставиха на този опит за преврат, който беше изключително недемократичен. Разбира се, това предизвика известни турбуленции и никой в Турция не очакваше такова нещо, но е факт, че ние преминахме през този проблем и също едно от малкото положителни неща е, че успяхме да преминем и запазихме демократичността в страната. Това, което още искам да кажа е, че Турция, както и Обединеното кралство, има хроничен дефицит по текущата сметка и трябва да го финансира с чуждестранна валута, така че е много важно за Турция да се увери, че има ясна комуникация с всички инвеститори по света, за да се увери, че следващите стъпки, които правителството ще предприеме по отношение на нормализацията, ще бъдат ясни. По отношение на коментарите ви за бившия премиер Давутоглу, бих казал, че всички инвеститори по света, както и в Европа, са много нервни за това къде да вложат парите си. Така че в момента е притеснението на всички къде да намерят безопасно място, къде да вложат парите си. Така че Турция трябва да се увери, че покаже много ясно какъв ще бъде подходът и за да се уверим, че този опит за преврат не предизвика серия от нежелани събития и несигурност в бъдеще. Седмиците преди опита за преврат, турските пазари се представяха много добре и се повишаваха. Каква е причината за оптимизма в последните седмици? Мисля, че тя от дългосрочна гледна точка в Турция се случват много добри неща. Говорим за над 80 милиона души, икономика, която се представя добре. Тя расте малко, но в сравнение с някои от развиващите се пазари тя расте добре. Страната показва устойчивост към множество кризи и предишните 3 преврата, които се случиха. По отношение на Турция, трябва да мислим в дългосрочен план. Разбира се, винаги на пазарите, на развиващите се пазари, винаги ще има известна краткосрочна волатилност. Но въпреки това, мисля, че инвеститорите разбраха, че за да получат достъп до растеж, те трябва да поемат краткосрочен риск, гледайки в дългосрочен план. Това е нещо подобно, което се случва в Аржентина. Тя фалира 2 пъти заради дълга си, но все пак тя набра значителен капитал, за да се справи с проблемите си. Така че инвеститорите трябва да забравят за геополитическия риск, който виждаме в Турция. За съжаление,
За съжаление, има и сериозни геополитически рискове със страната. Можем Но дали това повишение е под въпрос след последните събития в страната? Разбира се, ще видим една разпродажба и активите в лири също, но ще видим колко дълго се ще продължи това. Ако инвеститорите се насочат към активи в дългосрочен план и гледат за период от няколко месеца, мисля, че ще видим едно повишение. Очаквам през следващите няколко седмици и месеци турските активи да пострадат. Можем ли да очакваме голямо изтичане на капитали от Турция? Отново става въпрос за това какви активи става въпрос. Турция привлича сериозни капитали, които се вливат в облигации и крехките парични потоци. Така че ще видим изтичане на капитали, но това, което страната трябва да се насочи, е качеството на капиталите, които се вливат в страната. Това, което искам да кажа, е, че не говорим за хората, които продават валута или облигации, а говорим например, за турската инфраструктурата. Този клас активи в дългосрочен план предоставят доста добри дългосрочни печалби за инвеститорите, но в краткосрочен план очаквам голямо изтичане на капитали. Кои сектори ще спечелят най-много и кои ще загубят най-много ще загубят в тази ситуация? Мисля, че най-сериозно засегнатите сектори ще бъде финансовия, както и строителния. Турция има много силен банков сектор и банките са доста добре финансирани, така че те се възползват от капиталовите пазари и кредитните пазари, така че има смисъл да приемем, че в краткосрочен план ще има един елемент на преоценяване за тези банки. В това време трябва да погледнем към реалната икономика. Секторите, които ще спечелят най-много и ще се повишат, са жилищния сектор. Трудно е да кажем, че ще има най-печеливши сектори, но мисля, че класовете активи като инфраструктурата, както и електроенергията, тъй като пазарът в Турция все още расте, ще има нужда от инвестиции от почти 10 милиарда долара, за да задоволи търсенето на повишаващия се сектор на електроенергията. Така че инвестирането в инфраструктура и електроенергия винаги ще бъде ползотворно, ако инвеститорите гледат дългосрочно на пазара. Ще видим ли предсрочни избори в Турция? Какво предпочитат инвеститорите? Президентска или парламентарна система? В момента правителството и администрацията ще се вслушат много внимателно в общественото мнение и може да се стигне до предсрочни избори, за да успокоят пазара с един нов мандат. Не мисля, че това е лошо нещо, защото съществуват някои въпроси относно властта в момента, но по отношение на това какво предпочитат пазарите, парламентарна или президентска система на управление, мисля, че пазарите предпочитат система, която има достатъчно голям баланс, за да разбира се, можем да имаме изпълнителна президентска структура, но при липсата на ясен план за това как ще изглежда системата, мисля, че е твърде рано да се каже. Нека поговорим малко и за паричната политика. През уикенда Турската централна банка каза, че е готова да действа и обеща неограничена ликвидност за банките.
Утре има заседание относно политиката на Централната банка. Какво може да направи тя, за да осигури финансова стабилност и успокои пазарите? Какво очаквате от това заседание? Мисля, че това, което ще направят, е същото, което направих английската Централна банка, и да се уверят и да подчертаят много ясно, че има достатъчна ликвидност за банките, ако тя е необходима. Повечето хора мислят, че банките винаги са последна мярка, но мисля, че това е най-важно, че банките трябва да кажат на пазарите, че има ликвидност в случай на нужда. Второто нещо по отношение на макроекономическите фактори е, че те няма да се променят за една нощ и все пак очаквам Централната банка да намали лихвите с до 50 базисни пункта. Мисля, че няма да се случи утре, но скоро бъдеще, и е важно за банката да осигури сигурност и стабилност на пазарите. Днес турската лира се възстанови от най-резкия си спад от 8 години. Някои анализатори намалиха прогнозите си за лирата през уикенда, като казаха, че валутата ще остане на нива над 3 лири за долар през следващите месеци. Какви са вашите очаквания за обменния курс на лирата? Честно казано, това е много труден въпрос, защото в световен мащаб ние живеем в ерата на валутните войни. Това не става въпрос само за Турция, а само и за лирата, долара и еврото. Не бих правил пък краткосрочни прогнози, но мога да ви кажа, че би било нормално за лирата да има един елемент на годишно обесценяване спрямо долара заради разликата в инфлацията. Така че моята прогноза би била, и нека кажем, че тя е до края на годината, че лирата ще завърши годината на нива между 3,10 до 3,20 лири за долар. Но това няма да е заради събитието от последните 3 дни, а това са естествените нива на лирата. А какви са вашите прогнози за облигациите? Видяхме, че облигациите спаднаха от 11% до... В момента са отново се повишиха до 9,5%. Нека кажем, че от макроекономическа... Всички знаем, че икономиката е поставена на дефлационни напрежения от развиващите се пазари, така че това, което виждаме в един край на кривата, отразява това. Разбира се, при събития като от последните няколко дни е естествено пазарът на облигации да реагира. Освен това и защита срещу фалит също се увеличават. Разбира се, това е един много ликвиден пазар, така че очаквам, че доходностите ще намалеят, защото инвеститорите ще продадат част от позициите си, но в краткосрочен план точно това е реакцията, която очакваме. Но нека ви кажа и нека не забравяме, че това, което се случи в петък, беше опит за преврат. Ако превратът се беше случил, наистина щяхме да говорим за нещо съвсем различно. Но все пак говорим за събитие, което се случи в петък вечер, и факта, че Турция вече започва да се стабилизира след само няколко дни след случката се. Това е много показателно за това как турските пазари, корпоративния и банковия сектор реагират на подобни събития. А какво можем да кажем за икономиката? Какво е основното влияние върху турската икономика и може ли тя да поддържа годишен растеж от 4%, както някои икономисти очакват? Разбира се, Турция има много интересна икономическа динамика, защото тя е заради младото население, което обича да харчи парите си. Много от компаниите се разчитат на растеж
беше от вътрешни сектори. Мисля, че турските фирми и компании ще направят добре да хеджират пазарите си, което значи да започнат да се развиват на пазари извън Турция по-агресивно. Но мисля, че растежът в Турция ще бъде засегнат съвсем леко от повишаващата се. Мисля, че увеличаващата се рискова премия в Турция ще се отрази на банковия сектор, което ще се отрази и на корпоративния сектор. Така че очаквам това да има леко негативен ефект върху растежът. И един последен въпрос. Ще постигне ли Турция целта на президента Ердоган да стане една от 10 най-големи икономики до 2023? Разбира се, това зависи от това как се справят другите икономики, но нека погледнем реалистично на ситуацията. Такива макроекономически събития и геополитически събития и, за съжаление, негативните неща, които се случват в Турция, не помагат на растежа. Разбира се, Турция печели от много, но и губи от географската си позиция, така че има много предизвикателства преди 2023. Това е просто едно число, така че бих последвал тенденцията на растеж. Турция може би няма да постигне тази целта да бъде една от 10 най-големи икономики до тогава, но може да го направи до 2025. Стига тя да се движи в правилната посока. Мисля, че това е важното за инвеститорите. Много ви благодаря за това интервю, господин Оскорал. Оскорал, управляващ партньор в Tento Capital Partners и един от големите специалисти по развиващите се пазари, с коментар за събитията в Турция и отражението им върху пазарите и икономиката.